Днес ще ви покажа как да правите милиони гледания на Fortnite в България, като ще разгледаме канала Dynamixo, който има над 7 милиона гледания, 800 хиляди от които са от последните 7 месеца, в които не съм качил нито едно видео. Тоест, всичките 800к са от стари клипове. Ще ви обясня как каналът е толкова вървежен, как можете да правите пари от такива клипове и каква е тайната на най-популярните видеа, а вие ако искате да ме съпортнете, можете да драснете SAG Dynamixo в Item Shop на Fortnite. Първият българин достигнал 200 краун победи на Fortnite. Не ми го такова цялото явно, защото съм с много дебел шрифт. В интерес на истина това видео трябваше да бъде за 100 краун уина, но ме изпредвариха и трябваше да грайнда до следващия майлстон, който е от 200. И си заслужаваше. То самата концепция на краун уиновете е малумна и незначителна, но аз я издигнах на пиедестал, за да се получи видеото и това е постигнато с заглавието. Първият българин достигнал. Ще каже, че съм основал някаква държава, бате. Той трите думи нямат нищо общо с Fortnite или Crown Win, но контекста се разбира от тъмнела, в който има два главни елемента и те казват всичко. Заглавието възхвалява и драматизира, докато тъмнела конкретизира темата и нишата. Crown Win като визуалност от Fortnite и до него лицето ми като на Fortnite Creator. Другото, което е, винаги търсете това, което аудиторията иска да види. Може да има много по-трудни неща за постигане, като например печелене на турнири или взимане на earning, все някакви неща да са по-трудни, но въпреки това масата от зрители да е на по-малка възраст и да предпочита да гледа краун уинове пред компетитив. Това не значи, че турнир не може да събере същите гледания. Може, но трябва да е качествено, трябва да е добре представено и разбираемо за по-голям спектър от хора. Добрият шофьор не е този, който ще мине от точка А до точка Б най-бързо, а е този, който ще прекара пътниците най-неусетно и леко, т.е. няма да им става лошо от завоите и ще им бъде приятно. Същата концепция е и тук. Най-добрият играч сте, валят големите earnings, печелите квилине турнири и въпреки това вашите видеа не стават популярни. Защо? Поради много причини. Използват се някакви сложни Fortnite терминологии, при които става така, че половината видео накрая е на някакъв друг език, на английски, да речем, или просто с Fortnite тъпоти. Други причини може да са слабото аудио, оставените скучни моменти, оставени моменти, в които има прекалено голямо мълчание, лошото качество, лошата обработка и така нататък. В крайна сметка това не е някаква статия за рекорда на Fortnite, ами си е съдържание и не може да гарантира, че ще задържите вниманието на зрителя. Второто най-популярно видео. Идеята е много basic, вдъхновена от американски ютубери, но точно тогава си бях взел мишката Razer Viper 8K и навсякъде по социалните мрежи се говореше, че тя е най-бързата пазарна мишка, не знам си какво, и аз просто реших да използвам точно този фалшиво създаден девиз в заглавието, защото беше буквално перфектният хук. Добавя се някакъв рекорд. Не е просто ефтина срещу скъпа мишка, а е най-обикновена срещу най-скъпата мишка. Има огромна разлика в тези две сравнения. Второто е много по-интригуващо и манипулиращо да се кликне, а click-through rate е една от най-важните метрики на едно видео, за да се популяризира. Най-разбираемо казано, може да имате най-доброто видео на земята, но ако никой не го кликне, никой няма да знае въобще какво е и няма да стане популярно. Така че заглавието и тъмнела трябва да съществуват още преди самото видео, освен ако не стане нещо непланирано и още по-скандално, което да обърне главния фокус. Започвате да снимате видео, да речем играя Fortnite само с зелени оръжия. Примерно казвам, защото това е по-изтъркано от обувките ми. И изведнъж обаче, докато се играете, убивате Монграл. Тогава естествено няма да си кръстите видеото, играя само с зелени оръжия, ще го кръстите, убих Монграл или нещо от този сорт, разбира, ще го хукнете и така нататък. Това само като го видите и крещи Fearless. То пич беше просто незаменим. Буквално обръщаше мирогледа на хората за Fortnite, не си показва лицето и въпреки това клиповете му можеха да се гледат дори от хора, които не цъкат играта. Пълно с мимове, с простоти и... да знам, човечност, пича просто е себе си. Разцъква, добър е, едитинга му е инсейн, гласът му е приятен, забавен е, има всичките качества. Аз съм му гледал всички клипове и много му се кефих. И един ден просто стоя и си мисля някакви работи и се замислям, че реално такъв стил в България никой не е използвал и не е вкарвал. И познайте какво правя. И самото видео не е една-две игри, а няколко такива и то от различни моменти, от различни дни. Нещо като малка компилация, обаче не е компилация, защото този фултич преди не е излизал. Пълна с простоти и мимове, разбрахте каква е идеята. Като видеото го едитвах в продължение на една седмица. Много труд хвърлих, много ми беше на сърце, качвам го и бам! Видеото е демонетизирано заради песен на Дрейк, която използвах приблизително за около 4 секунди. Чувал съм на някои места, че може да използваш копирайт песни, стига да са до 5
5 секунди и системата на YouTube няма да ги засече и няма да получиш копирайт. Това, разбира се, може да работи, може да не работи, не е гаранция за нищо, защото извън политиката на YouTube реално ти нямаш право да използваш копирайт песни и не можеш да гадаеш точно как ще работи системата. А пък и това е песен на Дрейк и една секунда да използваш, ще я прифане. И въпреки, че можех да мютна сегмента и да му взема преспокойно едни 200-300 кинта от моите братя рекламодателите, аз реших да го оставя така, защото просто всичко пасваше идеално. Пълна мания. Но не съжалявам, не случайно има 200 така. Try-hard действие. Аре, стига, брат. Това е нереално добра комбинация с еднорога и ембота му. Това видео даже не знаех, че има толкова гледания. Ама разбираемо. Видеото, ако се казваше реагирам на трикшотове, щеш да има 20к. Обаче тук идват моите приятели и чукат на вратата. Е така. Сак! Чукат на вратата моите приятели, обстоятелствените пояснения, бейби. Кои трикшотове? Най-добрите. За кои времена? За всички времена. 2 хулка, клин тъмнел, добро видео или казано накратко кеш принтер мадафака. Между другото, наистина не знаех, че това видео има толкова, защото видеята, които разглеждахме до момента, имаха... Но това видео събира по малко, само че без да спира. Сигурно само от днеска има 100 гледания, видеото е на 2 години. Тук, ако си спомням, да, всъщност точно така, без ми я направи, не знам как съм забравил. Тук помолих един приятел да ми направи компилацията и да събере ненормални трикшотове, клипове, всякакви лудници, ако може да не са 240p качество, разбира се. И не исках да реагирам на готова вече компилация от YouTube, първо поради копирайт причини, нали? Второ, ако някой от вас е гледал компилацията, шанса да му доскоче, защото знае целият клип и да ауткликне, въпреки че гледа моята реакция е доста по-голям. И трето, някои от клиповете в готовите компилации в YouTube, които са качени в големите английски канали, са претупани с шит, особено с някакви рандом клипа, просто с лошо качество и така нататък. Той ми дава клипа, реагираме, генста шит, коментарите, работите, лудниците и ето го резултата. Де факто извода, който може да си направите от казаното до момента е, че колкото повече старание фърляте, толкова повече резултат ще ви замерва обратно. И че качеството е пред количеството, разбира се, но прекопирането, преизползването на нещо вече съществуващо не е равно на качество. Tryhard действие не е уникално заглавие. То е било уникално заглавие. Ако сега някой реши да направи 2 пъти по-добро видео и използва същото заглавие, видеото, макар и да му е по-добро, няма да се представи по същия начин и няма да събере същите гледания, защото тези конкретни ключови думи, които са в заглавието, са вкоренени в алгоритми в търсачката и това видео второто няма да бъде оригинално. Винаги YouTube ще представя и ще предлага първото, а не второто. Това е неписано правило в живота, независимо дали е за видео, дали е за продукт, за някаква реч, за решение на проблем, за всичко. Сега ще ви го докажа пак с мои клипове. 100 типа, които ще ви направят по-добри. Правя видеото, успешно е и година по-късно правя подобно на това с 101 типа. Само че с още по-полезни, неизвестни трикове. Тоест видеото още по-добро. Още по-добър съм и така нататък. Всичките трикчета стават за конкретния чаптър и въпреки това има по-малко гледания от първото. След време правя трета част с 102 типа и тя е още по-добра от предходните, но има по-малко гледания дори от второто видео. Между другото добавях по един отгоре, за да се различават и да не се бъркат, че са гледали вече видеото. Демек 100 типа, 101, 102 и така нататък. Тиер лист на сезоните. Видеото е успешно, да, добро е, но решавам да направя още по-добро, само където вместо сезони оценявам локации. И естествено има по-малко гледания от предишното. Ама чакай, то нали първото видео е първо, минало е повече време от качването на видеото до настоящия момент и следователно нормално да има повече гледания от второто. Не брат, пълни глупости. Тези две видеа противоречат на твърдението ми. Те са със сравнение на периферии, както виждате това с клавиатурата е качено първо, но видеото с мишките има повече, което няма никаква логика след това, което казах, нали? Единствената причина за това е хулкът заглавието. Най-бързата мишка в света. Другото видео не е с най-бързата клавиатура обаче. Виждате ли как уж малки и незначителни работи се оказват разлика от 70 000 гледания? Всичко има значение. Следващото видео е с подобен стил като на Tryhard действие, само където е с конкретен чалендж. Предскажи оръжието или не можеш да го вземеш. Като на тъмнела с помощта на честа е пояснено какво точно значи това. Това видео ми беше едно от първите някога, което избухна. Данче тук има под 10k съба, а аз буквално съм никой, аз имам под 1000. Тази идея бях запазил доста време, имах търпение тук много. Макар и да е оригинална, никой да не я е правил, аз чаках и исках да я реализирам точно в правилния момент, за да има някой с който да се колаборирам
и видеото да има 2 пъти по-голям шанс да избухне, защото този някой, който е малко по-голям от мен, ще може да изглади пътя и да бусне малко нещата. И ако идеята е супер, едитна съм е супер и се колаборирам с някой по-голям, който да бусне малко нещата и да бъде лицето все едно, бам! Данчо беше първия някога, който се нави да снимаме и реално виждаше амбициите и макар и сега да сме скарани, му правя голямо евала за което. Видеото отново е на мим стероиди от всякъде. Оценявам всички сезони на Fortnite. Много обикновена идея бих казал. Basic заглавие, Basic thumbnail. Няма хукове. Как става? Видеото има много добри статистики и метрики. Почти всеки, който кликне на него, го гледа до края. Не ги оценявам просто лигавейки се, а за всеки един сезон казвам плюсовете и минусите, които допълнени с добре подбрани кадри и обработка свързват по-добре зрителите с вола и темата на видеото, както им припомнят какво точно е било през този сезон. По този начин те са ентертейнати. С заглавието и с thumbnail можете да манипулирате зрителя, но с самото видео не можете. Качеството е това, което ще породи емоцията на зрителя да го изгледа до края. Това клипче има 2,5 милиона импресии, т.е. толкова пъти се е показал тъмнела на някой, което наистина е супер. Винаги може и по-добре, защото 5% click-through rate е нищо е реално, но човек се учи докато е жив, вие знаете. Мога да ви говоря 2 дни без да спирам по тази тема. Надявам се, че съм бил полезен и ако е така, можете да се абонирате и за този канал, за да го развием и него. И не забравяйте, че ако искате да събирате гледания, трябва да отидете в шопа на Fortnite и да сложите сак Dynamixel. Аре, пичове!